Приятели, днес ще ви покажа как, ако нямате профил, ако е бъгнал профила ви или нещо е хакнат профила ви в Roblox, аз ще ви покажа как да го правите. Но ще ви покажа как да го правите. Така, влизате в Roblox. Аз трябва да почакам да ми зареди, разбира се. Така. Така, тук просто си бях върнал в един друг профил, за да мога да игра малко, нали? Така. Сега пак чакаме, нали? И както ако си изтеглите Roblox за първи път и ви дава тази картина. Обаче, ако не е за първи път или за нещо друго, цъкате логин в долното и тук ви показва, за да си сложите някой акаунт, който вече съществува. И тук мен ми дава запазени пароли и аз, примерно, искам да си върна стрелата 1319, един профил с Robux. И пише, влезте в профила си, но ви пише Alert, you must reset your passport before continuing. И цъкате, нали, OK. И тук ще ви излезе Security Notifications, някакви работи, за имейл, за глупости, за работи. Сега, излизате от Roblox и цъкате някаква търсачка, аз ще търся Google, ако сте на iPhone, нали, App Store, ако сте на Samsung или ако сте на Android, нали, отивате в Google и пишете на английски Roblox и Support. Ако не ви излезе Support както на мен, просто си го пишете до края. И цъкате, цъкате първия линк и ви зареждам, нали, линка. И сега тук ще ви излезе ето, чакайте, че нищо не ми е излязло още. Извинете, ще ви излезе ето това и горе пише логин. Горе, от дясната страна на екрана горе. И цъкате това логин. И ви излиза ето това. И тук пише, на четвъртото след логин надолу, пише Forgot Passport or Username. И цъкате това. И тук пак ви иска имейл или телефон. И натискате Phone. Натискате, нали, за да си изберете държава, да си изберете кода на държавата. Извинете, че тук много. Така, 100 на 100 ще има България. Ето, България 359. И, нали, трябва да си напишете тук телефонния номер. Аз ще напиша някакъв фалшив, за пример, защото аз вкъщи ще го правя вече нормално. И тук, като сте го направили вече, се зарежда и тук ще ви изпратят или на АБВ-то, или на другото ще ви изпратят, нали, код. И на Gmail или на АБВ-то и трябва да си напишете кода, който сте ви изпратили. И да, ако не са ви го изпратили, цъкате Resend код и цъкате Verify и после, не знам, според мен после ще ви изпрати нов такова и после, да. Да, приятели, това беше днешното видео от мен и чао!